Това ще бъде записано и с звука на щърцетата, майко. Ако ги слушаш отвън как ти пеят. Обаче аз поне съм завистливо щърце, съм и аз. Защото съм просто един бръмбър. И им завиждам на щърците, защото аз съм бръмбър. И искам и аз да свиря. А не да са само, щърците. Мънка. Това да са щърците и вътре. Човекът зад камерата, Ангелари, ме подкана да започна и наистина може би назрял някакъв момент, защото и щурците на вас станаха нетърпеливи, то би да била реч. Но това моето встъпително слово се превърна като в заключително реч на този жив. Айде бе, кога ще свърши? Ще заключвам, а няма свърши. Това е поздрав за вас от Варна и Георги Мичев. И специално за Пламен. И човекът зад камерата. Ангелари. Генерал Ангелари. Генерали Ангелари. Татко, много ще разочаровам, но защото продължава да снимаш. Нищо не се променя. Това си е правенето на филма на филм. Мога така красива песен, просто трябва да демонстрира китарата, ще разваля се впечатлението. Просто е прекалено хубаво съм го замислил, за да си го разваля с лек фалш. Не се притесняйте. Сета е добре. Всичко на сета е добре, не се притесняйте. Хората по площадката снимачната, няма проблем. Манджин, Джанджи, дето вика оне, какви са те чаши, маши, какви са те вилици, милици, какви са те сита, мита, какви са те маси. Здраво, хубаво. Вече започвам, татко, знам, че си много нетърпелив и ти си като родилка в 10-ти месец в момента. А на бебето, какво му е? Специално за Пламен, Ангелари и Лили.